Здравейте всички! При нас отново е зима, облякла съм се с много топло яке, валя цяла седмица и се очертава да вали периодично и през следващата седмица. Затова днес ви каня на една вечерна, полувечерна разходка с мен. Нека да се разходим в нашия парк и да видим градината на розите, защото се притеснявам, че от този дъжд нищо няма да остане от розите. Нека да се поразходим и да видим дали нещо останало въобще от тях. Надявам се да има какво да видим. Струва ми се, че след падналия дъжд розите дори ще бъдат и по-свежи, така че нека нашата разходка да започне от тук. Една прекрасна алея с много красиви рози в розов цвят. Рози в розов цвят. Вау! След дъжда наистина ухаят невероятно. Вау! Прекрасни са. Аз току-що пресякох главният път. Ето там е магистралата. И когато се влиза в парка, всъщност минавате през това нещо като тунелче. Почти тунелче. Е станало от дърветата. От едната страна няма цветя, но от другата страна са тези прекрасни, прекрасни цветни рози. О, да. След дъжд наистина ухаят. Много добре. И така самата градина е малко по-натам в парка, така че ще се включа отново след малко. Нека да ви покажа цялата уличка към магистралата. И така, готови ли сте за разходката? От тук започват невероятните кадри. Надявам се камерата ми много да не се тресе. Ух. Трябваше точно отпред да минеш. Вау! Невероятно просто, нали? Каква романтика. Еха, аромата е жесток просто. Ех, сега, ако бях по-слабичка, щях да се облека някоя жестока рокля и да дойда да се снимам. Жалко. Нямам такава фигура вече. Уха. Еха, страхотно. Страхотно, уникално. Самата градина се намира ето там. Ето там е входа. Но първо минаваме през страхотното тунелче. Тук също има страшно дълга ивица от лилови червени рози. Как ви се струва? Изключително приятно да се разхождаш, нали? Ето и каляската на Пепеляшка.
Ами, заповядайте в градината. Жена ми се. Много двойки се разхождат тук, защото е супер романтично. И добре, че поне има къде да се разхождат. Hello, hello! Да... Това е Корея. Вау! И така, на къде искате да тръгнем? На тази страна, където са червените рози. Или в обратна посока, където са розовите рози. Тук ми се струва по-наситено, по-внушително. А затова ще се разходим от тази страна. Ех, ако можеше YouTube да придава и ароматите. Щеше да бъде вече върховно удоволствието. Надявам се да ви е приятно да се разхождате с мен. О, сега ще запалят и светлините. Остава тъмничко. Да, вижте, някои просто вече са опадали напълно или все още не са цъфнали. Мисля, че вече са опадали и са увяхнали от дъждовете. Но някои все още са останали. Със сигурност другата седмица ще има няколко слънчеви дни. Аз планувах да направя пикник с децата. Да си поръчаме храна или да си вземем от някъде някаква храна и да си направим пикник тук близо до градината на фона на цветята. Но не знам дали ще стане. Дано оцеля хубав ден. Много бих искала да дойдем. След тези дъждове и земята е доста мокра, тревата. Но се надявам да поисъхне и да успеем да направим пикник. Жълтите също са страхотни. О, направо са уникални. Две кученца се срещнаха и малко се позбиха. Ако чухте, извинявам се за това. Колко е красиво! Вау! Красиво и романтично! Нека ви покажа набързо и оранжевите рози, които също са много красив цвят. Вижте колко наситено оранжево! Уау! Въпреки, че вижте и те са започнали да вяхнат, но все пак са много красиви. Така изглежда едната част от градината. О, милите бели розички! Опадали са. Иначе тук беше пълно с бели рози. Вижте как са нападали. Жалко, жалко. Доста дъжд вали тази година. Просто времето наистина се побърка навсякъде по земята. Вижте тая красота. Тук също много често си правят снимки. Жалко, че тази година не е пълно така отрупано с рози. Друга година купола беше отрупан с рози. Тази година може би и заради вируса така не са обновили съвсем градината да стане красива.
И така от тук започва втората част на градината, която според мен е по-красива дори. Жалко, че наистина тази година не е супер отрупано с рози, както беше миналата или по-миналата година. Но все пак и тази част е много красива. Доста от розите наистина вече са опадали, за жалост. Вижте от тази страна. Ето тази част става много красива, когато се оттрупа с цветове. Но тази година наистина е доста по-бедно. Много нежни бледо-розови розички. Там също имаме такъв купол с рози. Тунел, през който също може да се влезе в градината, вече от друга част на парка. Много, много, много красиво. Вече се свечери. И да, от тази страна нищо не мога да ви покажа. Тук също доста бедничко, розите не са стигнали до края на сърцето. Ех, жалко, жалко. Тази година малко по-така бедна декорация, но все пак е красиво. Ами, благодаря, че се разходихте с мен тази вечер. Макар, че разходката беше супер кратка, батерията ми пада. На мен ми беше супер приятно. Надявам се да сте се насладили на красивите рози.